Здравейте хора, тук сме с Борислав Алексиев, един от най-успешните млади предприемачи и днес ще разберем дали зоби и какво ще правим днеска? Днеска правим ръчички, да започваме. Айде. Та сега много от хората ще питат дали си на зоб и това също мене ме интересува. Да. Понеже имаш по-големи ръце от моите. Ами, не съм на зоб. Никога не съм зобил, никога не съм взимал протеин, креатин, никакви такива неща. Само единствено хапвам много месо, изключително много месо, по половин килограм на ден. Това е малко. И много яйца. Това е. Яйца? Да, яйца, много месо. И това е. В началото си започнах фитнеса, когато започнах фитнеса, правих дърти бълки, ядох абсолютно всичко, което намеря. Но с времето започнах да се изчиствам и спрях с гадостите. А от колко време тренираш? 2 години ще станат сега. 2 години тренирам. А нещо преди това, примерно някакъв друг спорт, тренирал ли си? Да, започнах с самбо. Самбо и джудо. Самбо? Да, самбо и джудо. После бях боксер. И обаче поради травма сега не мога да тренирам вече бокс и съм само в залата, но мисля пак да почвам самбо. Е доста интересен спорт, аз не съм го тренирал. Слагаме ли килограми или? Слагаме, да. 20 искаш ли да слагам? Та всъщност ти с какво се занимаваш? Не е някаква тайна? Не е тайна. Имам няколко бизнеса. Главните, които ги показвам в социалните медии, които управлявам, са имам агенция за дигитален маркетинг и също така имам агенция за недвижими имоти. Уреждаме апартаменти на хората. Да. Тъй, че това са двете главни неща, които показвам в социалните мрежи, с които се занимавам. Имам няколко други проектчета, които за сега ще останат в тайна, да. Но това е главното нещо, с което се занимавам. Някакъв магазин да очакваме ли нещо? Дропшипинг? Ами дропшипинг не, но e-commerce може в близкото бъдеще да се реализира нещо такова. Интересно. Да. Ще разберете скоро, ако има такива намерения. Може да пробваш да видиш дали ще усетиш. Бавно пускай, много бавно пускай и рязко дигай. Много бавно пускай и рязко дигай. И като пускаш бавно издишваш. Като пускаш издишваш. Не се също си го усещам. Това е много помпа. Реално може и да дишам грешно, обаче на мен лично така ми харесва най-много. Ти също ти колко повторения правиш? Дали наблягаш повече на повторенията или на килограмите? На повторения наблягам повече, да. На повторения наблягам повече, понеже ако наблягаш повече на кила, се вдървяват мускулите ти, наряват съставите. Да. А аз като активен спортист би трябва да съм винаги активен, така че наблягам върху повторенията, 10 до 12 повторения правя да съм. Да, което си е стабилно. Да. Защото, другото, което аз не обичам да слагам повече килограми, защото може да се контуза. Да. Добре, какво те накара да започнеш бизнес като цяло? Някой дали те е мотивирал или така се е наложило? Ами аз имам много дълга история в бизнеса, с предприемачеството имам много дълга история. Започнах когато бях на 14 и всъщност на 14? Да, това, което ме мотивира, това, което ме вкара в тези среди е, че губих си времето с грешните хора, както всички сме го правили. По цял ден излизах, пушеници, пиеници и просто губене на време в дискотеки цялата неделя, харчат се пари ляво и дясно. И по едно време човека, който много ми помогна, Андрю Тейт. Започнах да гледам Андрю Тейт и той много ми помогна. Той ме вкара в правилните релси. Той просто като каза, виж какъв си бълък, погледни се в огледалото и се питай какво си постигнал, виж се как изглеждаш. Нали? И аз реално това го направих и видях, че от мен нищо не става и че просто си губя времето и имам толкова потенциал да направя много големи неща. Аз си го губя с някакви хора, които не струват. И всъщност така започнах с фитнеса, когато бях на 14, спрях да излизам с тази компания, започнах да се интересувам от бизнес и така влязох в предприемаческата сфера. Да, те много хора дори не си дават грижи, че са продукт на средно на 5 хора, с които излизат.
И де факто се губят най-ценното време, защото времето е единствено тежко, което не мога да върне човек. Да. Само пари, като загубиш, ще ги върнеш на времето. И гледаш хора, добре? Компанията е едно от най-важните неща. Връзките и времето са един ресурс, който не може да бъде заменен. Да, с нищо друго. Значи, дори да ако имаш много тежки връзки, имаш много познати, дори да изгубиш всичките си пари, ти пак ще ги върнеш. Понеже ти вече имаш човек за това, тъй че много хора си мислят, че парите са на първо място, а други неща са на първо място, като нетворка ти. Те са на последно място. Ти ако имаш нетворкинг, приятели, обхват, като цяло всичко, знания, те парите сами ще дойдат. Да. Ами, law of attraction. Точно. А с любовния живот как върви? Понеже си млад, здрав. Ами върви, нищо сериозно за сега. Или наблягаш на себе си повече? Има няколко момичета, с които се разбирам. Въпросът е, че не е нищо за сериозна връзка, понеже в днешно време, ако ми хареса някоя момиче и пиша, обаче тя веднага покаже неуважение и се прави на интерес, както знаем, в днешно време се прави несинва, прави се на недостъпна, аз много бързо губя интерес и спирам изобщо да се занимавам. По-важно ми е това време и енергия, която ще вкарам в нея, да ги използвам за себе си, да науча нещо, да направя една готина тренировка, отколкото да се ги изхабя за някоя мацка. Да, защото те повечето момчета в днешно време наблягат на пиенето, на дискотеките, на момичетата и не си дават сметка, че сега е времето да работиш върху себе си. Защото ти първо трябва да откриеш себе си и тогава да откриеш човека до себе си. Много си прав, да, и аз също така имам едно клипче по това, което точно това казвам в него, че сега не е времето да направим нещо, да наберем знания и познати, понеже после живота като те метне като спрат мама и тати да плащат, като спрат мама и тати да готвят, като спрат мама и тати да чистят и се метнеш в живота, ти освен, че трябва да направиш бизнес, да се запознаваш с хора и да придобиеш знания, ти ще трябва и да правиш ежедневните задачи. Те ще трябва да направиш някъде пари, трябва да ходиш на работа, за да можеш да се издържаш, трябва да переш, да чистиш, да готвиш. Тъй, че сега, докато сме още под покрива на нашата, е времето да наистина да задействаме бизнесите, идеите. Да. Тъй, че ако не е наистина нещо сериозно, ако не виждаш, че тя ти дава нещо, ако не виждаш, че едно момиче ти дава нещо, което никъде друго не може да намериш, тогава просто не си заслужава. Защото ако някаква мацка ти си прави интересна, следващата също ти се прави интересна. Тъй, че няма смисъл да занимаваш с това. Ще намериш следващата, която също ти се прави интересна. Аз съм на този принцип, ако щастието ти зависи от някой друг, значи ти никога няма да бъдеш щастлив. Точно, да. Щастието единствено трябва да зависи само единствено от себе си. От никой друг. Ти ми разказа за маркетинг агенцията ти, агенцията за недвижими имоти, как ти хрумна да създадеш? Ами пак ти казвам, всичко е за познанство. Тоест не си сам? Ами не съм сам. И познаваш ли правилните хора, те седнете ли на една маса да мъдрите какъв е потока от пари и къде може да се позиционирате така, че да сте печеливши. И те идеите лесно идват. Въпросът е да попаднеш в тези среди. Да. И аз имам такива приятели, попаднал съм в такава среда, изградил съм се, за да мога да имам достъп до такава среда. Хрумна ни, започнахме. Ние 4 дни след отварянето на самата агенция за недвижими имоти вече имахме първия доволен клиент. Добре, от колко време агенцията, щом работи с толкова много клиенти? Да ти кажа, аз, както ти казах преди малко, тя съществува само от няколко седмици, даже има само седмица. Даже има седмица. Да, защото за 4 дена сте затворили първия клиент и сега първия щом клиент, работите, за 4 дни което първия клиент. не е лесно, много хора им отнема бая време. Добре, тук колко седички имаме? 4. С кофички не съм правил много време. А ти как си с любовния живот? Брат, наблявам на себе си. За мен това е най-важното в момента, защото, както каза ти самия, сега сме млади, сега е времето да наблегнем на себе си. Да, но аз казах още едно нещо и то е, че ако дойде правилната неделя да изпускаш,
защото в днешно време няма много такива. Да, точно, но има време. Аз искам да те питам един въпрос. Вашите подкрепят ли те в това, което правиш? Не. Защо? В смисъл, подкрепят ме, обаче... Са против? Не са против даже. Изключително за са. Въпросът е, че са против това да не наблягам върху ученето, ами винаги да се занимавам само с бачкането. И това са против. Те искат много да наблягам на учене. Аз им казах, че няма да ходя на университет, че не ми се ходи, че имам други планове, че знам какво искам да правя. Те това не го подкрепят, не. Но иначе самата работа, която правя, подкрепят. Да, то е хубаво. А хейта как го такова? Защото аз, като ти бях гледал видеята, получаваш стабилно хейт. Така, хейтерите са ти най-верните фенове. Аз съм на същото мнение, да. Всеки един нов коментар ти бута видеото нагоре в алгоритма. Да, и ти изпраща в For You или където точно и да. Така. И колкото повече ти коментират, толкова по-добре за теб, тъй че хейтерите са ти най-верните фенове. И изобщо отговаря им такова. Не ти пука. Не ти пука. Аз даже не отговарям. Той класа ме хейтите, ама не видяха някой по-здрав в даскалото от мен. Да ти кажа честно, и да правиш правилното нещо, и да не правиш правилното нещо, абсолютно винаги ще хейтят. То не мога да угодиш на всеки. Не можеш, не. Като ходиш в дискотеките и пиеш, ти кажеш, че са пияници. Като ходиш всеки ден на фитнес, ще ти кажеш, че се правиш на бодибилдър. И като си купиш Lamborghini червено, ще ти кажат, че зеления е по-хубав цвят. Не, да, винаги има такива. Тъй, че просто да не ти пука изобщо. Искаш аз пари? Добре, дигаме 120. Дигаме с точка. Заедно ли? Чакай, чакай, ще ти кажа кога. Дай, пускай. Изи, бат. Изи, бат. Дали се колебава, бат. Хъс. Правиш го. Не. Брат, изключително леко, аз дори не знам какво се правиш, даже пак ще го направя. Чай. По-широк, за да ти е по-лесно. По-широко, за да ти е по-лесно. Let's go. Свали. Дигай. Не, брат, аз ти казах. Аз тръгвам да вдигам и то ме боли. Страх те е, това е проблема. И това също. Не, само това е. Да искам пак. Втори опит, защото първия не го направих чак толкова чист. Дай го направим втория, аз съм перфекционист. Чакай малко. Казвай само кога. Да, и не... Слушай, махни си ръцете от тук, защото ми пречат. Само ако тръгнат да падат, чак тогава си ги пъкни. А нали да дигнем заедно? Само ми ги дигни, да, ама после си махни ръцете. Добре. Мамо! 3, 2... 3, 2, 1, пускай! Това е. Брат, как? Всичко е тук горе. Пречупиш ли бариерата тук, кажеш ли аз мога, всичко става 1000 пъти по-лесно. Предпочитам да не мога, да съм си здрав, ама... Това не е вярно, Всичко е тук. Отил е във фризер за риба. Един ден се е заключил във фризера и умря от студ. Накрая са установили, че фризера не е бил включен. Всичко е тук горе, братинка. Пречупиш ли тук бариерата? Ай не, аз знам, че примерно като си на някакви медикаменти е по-лесно да скъш мускул. И мен и от тази гледна точка... Иска ли ти начален капитал, за да започнеш бизнес? Било то маркетинг агенция или недвижими имоти? Значи, има бизнес модели, за които ти трябва много голям капитал. Има и такива, които не изискват абсолютно никакъв. Като например агенцията за дигитален маркетинг, аз се стартирах с абсолютно нула капитал. Започнахме просто да звъним на клиенти, първо се изучава на занаята, след това звъниш да си намериш клиенти. Не ти трябва абсолютно никакъв капитал. Трябва ти телефон. Трябва ти телефон, да. Първо научаваш знанията, работиш за няколко места безплатно, за да изучиш занаята. И да натрупаш портфолио. Да натрупаш опит и тогава вече започваш да работиш платено. Една грешка, която аз много правих е, че аз винаги се фокусирах много върху парите. Парите.
а всъщност трябва да се фокусираш върху стойността, която даваш на клиента. И те парите сами ще ти дойдат по-нататък. Трябва да се фокусираш върху качество на работа и стойност. Това е и веднъж влюбиш ли се в работата, всичко друго е лесно. И трябва да забравиш изобщо за парите, като резултат. Резултатът трябва да е едно красиво нещо, създадено от теб. И тогава винаги ще се получават нещата. А за курсовете какво мислиш? Понеже сега вече влизаме в такава сфера, където всеки втори прави курс, продава курс. Какво ти е мнението за тях? Ами, има тук на мен някои, които наистина знаят нещо и са направили нещо, защото структурата на един курс трябва да е: направил съм нещо в този живот и го предавам на друг. Предавам си занаята. Повечето хора правят курс, за да спечелят пари. И не става така. И това е 90% от хората, които правят курс в днешно време, правят по точно този модел. Започват курс да забогатеят. А истинските курсове, които ще дадат стойност, са тези, които хората, които вече са забогатяли и после ти предават занаята. Те, че трябва много да внимаваш да следиш кои на кой попадаш. Кои наистина ти дават стойност и кои просто се правят и искат да спечелят пари. Да, защото има някои хора, които изкарват повече пари от курса си, отколкото от техния бизнес, който ще рекламира, че се забогатели. Да. Значи тук имаме супер серия, така ли? Да. Добре, а някога мислил ли да се откажеш? Не. Когато виждаш, че нещо не става. Всички имаме мисли, които ни подтикват към отказ. Въпросът е никога да не се отказваш. Защото без такива мисли не може. Всеки има такива мисли. Като не ти върви, като ти се прави в момента друго нещо. Винаги имаш такива мисли. Въпросът е никога да не се отказваш. Еми хора, благодарим на Боби за супер тренировката за ръце. Благодаря за участието. Много благодаря. И напишете в коментарите дали искате да снимаме клип с него, нали, ако се навие за още един клип. Разбира се, няма проблем. Ще остане неговите социални мрежи, както и моите долу в описанието. И смятам, че ще бъде доста полезно, като той дава супер нова информация относно бъдещето и всичките негови бизнеси и агенции как се развива.